Продължавам да считам, че тази концепция е неизгоден и унизителен за българските ВВС и за България документ, поради това, че с него се обявява, че България по подобие на прибалтийските републики, които нямат собствена авиация, кани авиационни формирования на съюзнически държави да носят air policing срещу солидно заплащане. Нанася се тежък удар по мотивацията на нашите летци и авиационни специалисти и се обесценява техния труд и огромния риск, който носят. От всички държави със собствена изтребителна авиация в НАТО, единствено България е депозирала документ, с който кани съюзни държави за съвместен air policing срещу заплащане. Както е възникнал този казус, никъде, в никой документ и никакво устно мое изявление, аз не съм изразял позиция, че съм против съвместната охрана на българското въздушно пространство заедно с нашите съюзници. Докато при нас течаха дебатите за тази концепция, Румъния обяви своята позиция в НАТО по отношение на съвместния air policing. Накратко казано, те е да, приемаме този съвместен air policing, но гостуващата държава да си поема всички оперативни разходи. Писменно предложих България да приеме тази позиция на Румъния като своя национална позиция. Това отново не бе взето предвид. Когато на 16 юли приключи тази реконструировка и всичко в края на крещата излезе наяве, аз взех решение, че няма как да остана повече като на позицията, която заемам. Командир на българските военновъздушни сили. Аз няма как да отида при моите хора и да ги погледна в очите. Тръгнах си от българската армия, една от основните причини. Защото не мога да остана в подчинение на министър на отбраната, който не поиска и не се вслуша в моята експертиза. Който не отговори на нито една от докладните ми записки, писма и рапорти към него. И който се отнася към такива важни проблеми на националната сигурност, за които аз алармирам общо, остро, от 2 години, с неглижиране, с празни обещания и общо взето ефтин пиар.